Ето отново това е Доброто Европа по Евронюз България. В следващите минути мой гост е журналиста и пиар специалист Патриция Кирилова. Здравей. Здравей. Добре дошла. На ти си добро утро. Говорим си на ти. Зачудих се, но да. Тъй като се познаваме много добре. Да. Подарявам ти новата книга, заради която съм тук. Ето я сега. През Банкя до Харвард и назад. Да. И казваш в представянето кратко, защото аз сега виждам наживо за първи път, че това е сатирична книга. Така. Политическа сатира в стил Радой Ралин, който преди доста години го въведе в България това и имаше голям интерес и години след като му беше издадена Лютите му чушки, те и до днес се повтарят. Минали са над 50 години от неговата книга, тъй като има неща, които важат и сега 50 години по-късно и след 50 може би ще важат. Надявам се и тази книга, тъй като тя също е политическа сатира, показва в сатиричен стил това, което се случва. Ежедневно имаме поводи да, нали, смях през сълзи, макар. Имаме поводи да пишем на тези теми. И... Ти си автор на тези или не? На кои? На всички тези. Аз не знам как да ги нарека, защото те са със странна форма. Те цитати ли са? Стихотворения ли са? Хайко ли са? Рима, това е в Рима. Ами... След като книгата е... Автор съм си сложил името на книгата. Едва ли може така, някой ти да си автор. Сложа на други хора? Защото да, като отварям и виждам... Така, така. И всъщност, как реши да започнеш да пишеш това и не смяташ ли, че ще си навлечеш гнева на много хора? Защото нито Радой Рали не бил харесван едно време, като е издал тази книга и одобряван от политиците, искам да кажа. Нито предполагам, че сега, гледайки как се сърдят политиците, ако някой се пошегува с тях, ще ти харесат книгата. Това е много хубав въпрос, защото и аз и мои колеги имаме постоянно проблем с НАП и прокуратурата, точно заради това, че си позволяваме лукса да пишем, но аз съм журналист все пак не от вчера. От 90-те години като стажант са първите ми заплахи срещу мен, защото пишех тогава за групировките, които управляваха България. Имаше две групировки. И в тези времена не политиците промениха системата, а хора на изкуството. Писатели, певци. Те направиха едно сдружение Не на страха. И аз бях първи журналист, който публикува интервю за тях. И въобще ги показа във вестник. Тъй като всички медии отказаха да пишат за тях, тъй като рекламните им карета бяха с логата на тези групировки. Нищо не се е променило общо взето, но след като тогава не са ме изплашили, не мога да си представя, че някой си представя как може да плаши журналисти по този начин, тъй като ние сме минали през всички видове от системата. Ако някой иска да пише истината, няма как да го спрат по такъв начин, освен да го убият. Убийството е единствения начин да го спреш. И аз благодаря на всички колеги, които продължават да се борят, тъй като виждаме, че този фонд антимафия, който е с журналисти, изцяло те правят разследвания. Слава Богу, ги пазят чужди структури и служби, за да могат те да работят. Но, нали, това е хубаво, че журналистите в България не се отказват, какъвто и натиск да има. Не знам на кое място ще бъдем по свобода на словото. Предстои да видим. Предстои да видим, но не сме се издигнали някъде нагоре. Сега си позволявам да пиша за политика, въпреки че не искам, никога не съм искала да бъда политически журналист. Бягала съм от това. Но и като редактор в Нощен труд, моите началници винаги ме караха аз да пиша политическите коментари, тъй като, нали, така разполагам с по-остро перо. Тук си личи и в тази книга. Колкото и да се сърдят, те трябва да са ни благодарни политиците, че им даваме все пак яснота как изглеждат отстрани, тъй като те живеят малко в свой собствен свят и не си дават преценка правилна как изглеждат очите на хората. А промениха ли се политиците през всичките тези години, в които ти си на терена на журналистиката и ги наблюдаваш от по-близо? Ми станаха по-нахални, някакси по-нагли. Преди приемаха пак някакво мнение. Тоест аз не съм усещала на времето някаква жестока цензура. Имало опити, но аз не съм я приемала. Седяла съм на килимчето там при главния редактор да се обяснявам защо нещо съм написала, но те пък от друга страна уважаваха хората, които си държат на това, че искат да пишат истината и не приемат никаква цензура. Това винаги е уважение. В смисъл аз и от хората, които са ме заплашвали от групировките в годините, когато сме се срещали по някакъв повод,
винаги са идвали при мен да се запознават с мен, все едно съм някаква звезда за тях. Нали? Така че има го уважението. Сега не знам дали има уважение, по-скоро има желание да ни покажат, че те са много по-силни от нас. Само че аз и на премиерата на книгата, която направих преди няколко дни, питах гостите, помните ли кой е бил примерно министър на икономиката преди 15 години? Или на финансите, или... Помнят се премиерите, разбира се. Но всичко извън премиерите никой не може да си спомни имена, освен ако не вземе да рови в интернет и да търси. Но така че те преминават, едни идват, други си отиват, но ние оставаме и ние продължаваме да пишем за тях. А това, което сме написали за тях, то ще се чете и от тези след нас, след много години. И тогава, нали, това би трябвало да ги притеснява също повече. През Банкя до Харвард и назад, тази заигравка каква е? Е, Чикаго и назад. От една Алеко страна Алеко Константинов, който пък прави един чудесен образ на българския политик през призмата на Бай Ганю, на Ганющината. Този гост, който беше преди мен, и аз много уважавам господин Велев, той каза, че нали, те са нещо средно между туристи и стажанти в политиката се учат. Наистина, такова пътуване и аз не съм виждала, каквото има през последните месеци в кабинет, нали, от хора, които са пътували, нали, те не са живяли само в България. Но това да харчиш чужди, нали, българските пари, нашите данъци, от данъците, за да пътуваш, е много интересно. И по някакъв начин пак ме препраща към Алеко Константинов. Mm-hmm. И пътуването на Бай Ганю, разбира се. А, сетих се какво исках да те питам преди малко, но се разсеях. Ти казваш, че никога не си се чувствала наистина така заплашвана и през цялото време си чувствала, че в крайна сметка те уважават като истински опонент, който си казва мнението. Обаче, онзи ден гледахме пресконференция, mm-hmm. на която главният секретар на МВР, който по това време mm-hmm. подаваше оставка и я отегли, да. Каза, че той самия е бил заплашван, че е бил обект на натиск. А когато висшите ръководители в МВР са обект на такъв натиск, какво става за всички останали? Това е много тъжно в държавата, което се случва. От една страна, хората искат промяната, искат нещо да се случи, да съдебна система, обещанията, които имаме ние от промяна на съдебната система, те не се случиха. Случи се нещо много интересно, което мисля, че не само в България не се е случило, но в целия свят. Две прокуратури да се обърнат една срещу друга и да започнат война. Това, мисля, че го няма в, не знам, някой политически анализатор трябва да каже дали се е случило някъде, защото е изключително интересно. И от тук идва вече заплахи за съди. Имаме ние съдия Цариградска колко години, колко която пъти говори. Наред в, да, в този тя години ужас. Наред казва, че е заплашвана и няма кой да й обърне внимание. Аз от 2018 имам заплахи във Фейсбук за това, което пиша. Имам над 6 сигнала за конкретни хора, които са установени, и прокуратурата реши, че те по никакъв начин не ме заплашват. Те бяха, нали, че ме намерят в канавка, така и така нататък. Един искаше да ме разстрелва в центъра на София. Ние ги изправиме сигналите, но прокуратурите работят, може би, по някаква друга система. Те не работят по сигнали нито на журналисти, нито на съди, нито на някой друг. Си имат явно някакво ядро, което там по клубове, ресторанти ги определя кой да бъде подведен под отговорност и кой не. И ние, понеже не сме в този клуб СС и не сме в джуджетата, и няма как явно да ни обърна внимание, че имаме заплахи. Това е реалността. Отваряме на посоки избори безчета, народа клет, надежда все тъй, че макар и не светци, ще са по-добри, но дали? Е, това е актуално много години. Аз това съм го писала, може би, едни избори имаше пак така поредица. 2018-та ми случи или 2017-та съм го писала. Да. Много е актуално и важи и така за всеки един избор. Ние сме си съв избори. Да. Миналата седмица имаше, аз се цитирах предния уикенд, на Франс Прес, световни шампиони по избори. И така, тогава някой ме контрира, но мисля, че сме на път да подобрим всякакви рекорди. Да, след като вече говорим от тези, които идват през юни, за другите, които ще дойдат сигурно есента. Не е лесно и нашето, това, което живеем, не ни е лесно. Прави хората. Впечатление и художественото оформление. Доста интересно и модерно изглежда. Как се случи то? Тези авторите на моя предпечат, Димитър и Лазар Мурджови. Лазар Мурджов е известен офицер, и той е в разузнаването. Той е художник и писател и издава списание Сигурност. Той като видя това, което съм написал, той се вдъхнови всъщност от моите краткостишия, политическата сатира, и така направи
цялата книга в картини и те могат да станат част от една изложба и аз това ще му предложа. С част от стиховете, но да влезнат и картините в изложба. Корицата също е по идея на Лазар Мурджев. Това е бившия партиен дом, сега парламент, който е опакован в найлон, но този найлон, с който опаковаме чупливите неща, с балончетата, мехурчетата, mm-hmm. които да не се... Да, имаше си име, но не мога да се сети как се казваше. Защото, нали, виждаме, че това е въздух, големи балони с много въздух в тях, това, което ни случва в политиката. Въпреки, че в България има страхотно подготвени хора, експерти във всякакви области, и те в момента също живеят в един такъв ужас, защото виждат, че в политиката влизат хора, които не само нямат подготовка за нищо, но дори това, което трябва да правят, те дори нямат експертен така съвет, който да ги насочва. И аз като журналист комуникирам с всякакви хора и в тези, които дългосрочно си работят в министерствата. И те казват, даже когато искаш да им дадеш съвет, те са родени с идеята, че всичко знаят и не приемат и съвети на експерти. Което е още по-страшно, защото ти поне като не знаеш, се учи, но като имаш идеята, че знаеш всичко, това вече е безизход, състояние безизход. А, нали знаеш, че казват, че умните хора се съмняват винаги в себе си. Те винаги се учат. Знаят, винаги да. Виждат колко е малко знанието, което притежават. Абсолютно. За разлика от другите, които знаят всичко винаги. Аз не бих казала, че са глупави тези, които, нали, са в системата, но все пак да... Не, моят съвет е да се учат. Теоретично. Е, по принцип това... И най-умните хора винаги са се учили. Има какво да научат. Забелязвам, че отделяш внимание на нещо, което е доста много хора покрай тестовете за алкохол и наркотици, да, да, които да, бяха положителни. Да, много ме забавляваше тези заглавия, които, примерно, полицаи с положителни тестове и те казват, че са пили валериан или, примерно, аспирин и от това имат положителен тест за наркотици. Изключително забавно. Ама имаше тест за алкохол положителен заради вода за уста, заради круасани, заради какви абсолютно всичко. Не, да, каквото си ял и пил, той излиза като положителен тест за наркотици, въпреки че... А да не говорим, ако изпиеш нещо, защото те боли глава. Тогава е, може би край... ще има микс от наркотици, но имаше преди години, тук е залегнало, защото аз я пиша тази книга от 2018 или 2017. Толкова много. Имаше уран в водата, да, течеше в разни села в страната и в градовете, да. Урани и в Лютениците имаше дрога по едно време. Бяха открили. Много и това много ме вдъхновяваше, да. Защо се бунтува народа след като безплатната дрога, нещо такова го бях римувала. Безплатна в Лютениците. Така че имаме неща, които се случват при нас. Световни иновации. Никъде по света, според мен, не се случат. И ние по някакъв начин, колкото и да се негодуваме и да се бунтуваме, трябва и да, както беше казал Петър Дънов, живеете в един преход, който никой друг преди вас след това няма да живее. Но в такава ситуация сме. И естествено има какво да напишем и ние като журналисти е хубаво да пишем, за да остане за тези седна, защото на тях няма да им се вярва според мене, че е възможно всичко това да се случи в рамките на един живот на някой. Въпросът е дали ще се надгражда това или ще се разгради и ще се мине към някакъв друг начин, малко по-различен. Малко по-различен от това ли? Да. Сега ни е много различно. Всеки ден живеем в нещо различно. Аз не знам в каква система и в какъв строй сме. Ние сме в нещо много различно от целия свят. Където и да има някаква система сложена политическа да върви нещо, при нас е абсолютно различно. Откъде се къса нишката или се чупи с глобката? На лидерско ниво ли е проблема? Или на... Проблема е в изначалието ни. 89-та, когато трябваше нещо да се случи, както в Румъния имаше осъдени политици. При нас проблема е, че няма нито един осъден за корупция. Ние сме сочени като държава номер едно по корупция. Всички ни гледат така през с лоши очи към нас. Обаче ние нямаме пък нито един осъден, което е абсолютно, нали, нелогично и ненормално. И ние продължаваме да нямаме неосъдени политици, но сме номер едно. Излизат някакви имена там по Магницки. Продължава прокуратурата, тя, нали, чака все пак в ресторанта или в клуба да й се каже дали някой има нужда да бъде подведен под отговорност, но там не се случват тези неща. И аз пак казвам, живеем в паралелни светове с тях. Ако има осъден в България и почне да се случва някаква съдебни процеси, хората да видят, че има справедливост в тази страна, тогава ние ще бъдем нормална държава. Но ние 30 години чакаме някой да каже, че има вече виновен. Корупцията няма лице в България, тя няма име. Тя просто някакво такова витиевато лети във въздуха.
понятие. Благодаря много. 9:30, време за